резиденцията Банке. Но сега ще видим откъде. Е малко потрошено. На резиденцията това било пералното. И от тук е имало тунел до горе. Ето и същинската резиденция. Всичко е разрушено. Някаква японка го взела, но като се споменала, всичко е така. Било е и барче. Гадост. Към гаражите най-вероятно. Ето и правителствения автомобил. Апартаментите на терасата сме. Имали са и камини. И нататък продължава. Басейна. Ето това е било басейна. Център. Тук е имало инженерна мисъл. Стига толкова и излизаме. Ето това са къщичките на японката. Те са 10-15 недовършени. От как си отишла, е така стои. Така нататък.